Здравейте, аз съм Миро от Персия. Днес ще ви представя системата на Supermicro MicroCloud. Понеже името е дълго, прекалено дълго, оставяме линк в описанието на видеото за какво може да се използва и какви проблеми решава. Въпреки че системата е компактна, взема само 3 рак юнита, предлага голяма гъстота на изчислителните ресурси, като решава един от най-големите проблеми в съвременните центрове за съхранение на данни – мястото. При пълно конфигурирана система можем да имаме 64 физически ядра или 128 нишки, а също така 1 терабайт оперативна памет. Всеки сървър поддържа един процесор, 4 слота за оперативна памет, 2 разширителни платки, а също така и 2 NVMe диска на дънната платка и 2 3,5, 2,5 Hot Swap SAS или SATA дискове. Състои се от 8 еднопроцесорни сървъра, 2200 ватови Hot Swap захранвания, а също така и менеджмент модул, който управлява 8 сървъра. Охлаждането се извършва от 4 Hot Swap вентилатора. Подходящ е за изграждане на решения за софтуерно дефинирана инфраструктура, включваща виртуализация и системи за съхранение на данни. Proxmox, Hyper-V с Storage Spaces Direct, Ceph, Min.io, Docker Swarm и различни базирани на Kubernetes системи. Понеже всеки сървър поддържа определен вид видеоускорители на Intel или Nvidia, системата също така може да е подходяща за виртуализация на десктопи и леки Machine Learning задачи. Клиентът ни е в рекламната индустрия, като се занимава с създаването на рекламни видеа. До момента при създаването на видеата винаги е ползвал стационарните работни станции в режим на Team Rendering. При разширяването на бизнеса си клиента ни добива увереността да инвестира в правилното и професионално решение за Team Rendering, именно използването на MicroCloud конфигурация за рендер. Използването на MicroCloud конфигурацията освобождава стационарните компютри на дизайнерите на фирмата да може да ползват основния си инструмент, така че да не се налага да ги чакат докато те рендерират.